Здравейте, дами и господа! Една дългоочаквана среща с звездите на фолка вече е факт. И в тези горещи летни дни, какво по-подходящо място от спортен комплекс Мария Луиза. Добре дошли на това водно поп-фолк шоу с звездите Бойка Дангова, Деси, Диана, Румяна, Илиян Михов Баровеца, Луна, Юлия и Исмералда. Уважаеми дами и господа, щастлива съм, че сме заедно в спортен комплекс Мария Луиза, обединени от благородната идея за благотворителност, подпомогнати от Леопард 95 ООД, представител на Винпром Русе и Винекс Славянци, Табак Трейдинг ООД, пивоварна Ариана, вкусът на модерния свят, импресарска агенция Лорд Къмпани Комерс, плувен комплекс Мария Луиза, музикална компания Бобсън и Базилио. Не ми остава нищо друго, освен да оставя музиката да говори сама за себе си и да ви пожелая приятни мигове с водното поп-фолк шоу. И любовни думи ти не ми шепти.